Както видяхте в предния клип, направих един бърз тест драйв на 350-ката вече след като всичко е събрано. И сега едно кратко резюме на какво съм постигнал, на какво все още трябва да се свърши. Това, което забелязах е, че има overboost. Сега не съм сигурен дали е от някой вакуум, дали просто заради самите по-големи турбини. Това трябва да се провери, но много стабилно овърбуства, много яко овърбуства. Мисля, че в клипа се видя за части от секундата как изведнъж стига до 1 бар. При положение, че тя трябва да стига до 0, до половин бар, до 0,5. Има, може би, ходова част ще иска малко настройка, поне задната ходова част. Продължава проблема с хидравличната помпа. Надявам се скоро да го разреша. Overall съм изключително доволен. Колата работи много добре, много добре отговаря. Признавам си, имах някакви съмнения за как ще се случат нещата, но всичко се случи изключително добре. Естествено с помощта на всички мои приятели. От тук нататък вече почва да се документира целият процес на какво се случва, как се разработва колата. Надявам се за летния сезон вече ще е готова, надявам се ще бъде направена настройката и ще може да даде вече някакво адекватно време на пистата. Понеже в предния клип заговорихме за сетъп и се очаква да излезе скоро клипа, където обяснявам подобно за сегашния сетъп, реших малко едно сбито обобщение на стария сетъп. Стария сетъп е както следва: стоковите биели бутала, стоковите разпределителни валове, горивната система от R35, което ще рече горивната помпа, горивната релса и инжекторите. Запалителната система, която трябва само бобините и свещи, също от 35-ца. Маслен кулер на HKS, интеркулер от 35. Бях с радиатор на Мишимото, алуминиев. Окачването малко преди да стане инцидента с биелата. Смених на Blitz ZZR. Съединителя ми беше Ковано Феродо с нисмо пречиствател от нисмо лек маховик. Чисто относно към представянето на колата, това е така. Също, което подмених наскоро, е генерацията. Сега се чува новата генерация. Поне вече колата не звучи като VQ, което на мен ми харесва, защото колкото и да обичам Z-ките и VQ-тата, самия звук на D-VQ-то не беше точно правилен. Сега вече поне колата звучи много по-агресивно. Като се чуеш как разтоварват турбините, е също много по-добре. За бъдеще едно от нещата, които смятам да апгрейдна, е блоуфала. Смятам да взема следващото поколение, от който е на този. Естествено вече след като се отстранят всички проблеми. Някои виждат, още съм с старото Момо, който просто си карам с него за сега, защото ми е удобно, не ми пука дали ще го изцапам, дали нещо се случи, но новото Нарди
си е тук, подготвено е за слагане. Просто го штраквам. И вече сме с хубавото нарти. Другото, което е по-ново, взех си два флайнца на Luxbel, махнах уния по-живи китайски спаркота. Разликата е огромна, че наистина просто от парите си казват думата относно качеството. Мисля, че това обобщава краткия апдейт относно Z-ката. Очаквайте скоро пълния клип с обяснението за новия сетъп, вече подобно какво е взето, какво е стъпа, какво е сложено и вече пълната история на какво се случи и защо имам нови турбини в тази кола.